намерих най-яките попадения от Тему за лятото и сега ще ви покажа какво си взех. Просто са страхотни абсолютно всичките неща. Като започнем от тези пластни чехли, които си взех за лятото. Супер лекички са, супер удобни и са на просто страхотни цени, а качеството според мен е страхотно и са подходящи за плаж и за абсолютно всякакъв аутфит. А сега ще ви покажа и тънките, които си взех точно за тези чехли. Между другото са наистина много добри. Не очаквах да са толкова добри, честно казано, но са супер лекички, не е твърда материя, няма да ви спарват и изобщо са много добри. Тези чела са просто много ми харесват, след което си поръчах и тези ролки за коса, защото напоследък не мога да си назвам косата, и бански номер 1. Защо казвам номер 1? Защото сега ще видите колко още си поръчах. Абсолютно всичките ми паснаха идеално. Аз съм 47 кг и си поръчах размер XS и ми пасват идеално, а материята е просто страхотна и са на уникални цени просто. Ако използвате кода ми, ще имате и страхотни намаления, а пък в линк под описанието ще ви оставя и линка към самите находки, които си намерих. Тези обици са страхотни, поръчах си 3 чифта, да са в различни цветове и съм много доволна, така че отивайте бързо да поръчвате.